И поздрав, колеги, как сте? Добре дойдохте в новото му видео, значи днеска правим там втора тура, значи тази ми биде втора тура и фала много, видите що си купих. Камион ман. Опа си извинам, значи не знам. Яка кофе. Много супер. Значи сега правим втора тура, само да наместим вълно и така натам. И значи наместих. Само да наместим нови тук си кочениците и нечи педалата да ги наместим убо. И я се видаме кога ќе стигнаме тама кај турата. Имате, значи аз тук имам приколица, още една. И сега може да одаме на път. Значи тая е парт 2, моята втора тура. Купих си камион. Фала ви. Фала много. Така ми е по-добро да снимам. Не знам защо. Ама по-добро за мен. Иначе аз днеска не отидех на школа и значи повредях много. Сега, например, ако ядете, отма тръгнете го видеото ти съжинам сега така, ако кажах, от ти повредях, не можех, значи само от може 3-4 сата съм спял. И така. Сега оставяйте лайк, subscribe, share, значи само може тук да возьма 100, ама за камиона е 80. Опала. Не, я има камера. Ама и лажат по някой път. Ама нема връзка. Може за коче, не знам. Сега тук гледайте как се върта пред тези, значи сега тук ги завъртам како про. Я видите луги, значи аз съм професионалец по кружен ток да въртам. Сега не е един място, значи така да се фалям, само викам от ти можем, значи например некой не може да спаркира, че ти ще да правя няма место. Значи я така по-арно да гледате. Оставяйте лайк, subscribe, share и толкова. Да не бидам досадан. Пала, се извинувам луѓе. Значи тук кај мене правят куќа, мислим зграда,
Баущела има кай мене, че ме разбуди. Мисли ме разбуди. Ме разсуни, оти ми се спише много и ко ядах сега, пред малко ми се спи, значи за малки заспах и они таман нещо трупна, како нещо, не знам сега как да ви кажем, како PlayStation, значи много силно. Сигурно, значи Логи не е до мене. Джингъл бел, джингъл бел. Ще шаляме само малко. Оставете лайк, subscribe и значи на Инстаграм ме запратете, ки имате такво там, как се вика. Значи тук така негде ки има. Значи на Инстаграм ме запратете, тук така ки напишем. И така натама, значи не можем да договорим само на челъцкам, защо не е? Не е до мене. Опала, се извинам, значи не е до мене. Значи не е до мен. Оставете лайк, subscribe, да не бидам се досаден. И така. Не знам, що се дешава с мене. Ермаксот е на нога. Касиона склопът БМВ на асфалтодрол. Остай ги да спора. Нивки яде любомора. Ермакс на нога. Касиона склопът БМВ на асфалтодрол. Пушти мека сбора. Нивки яде любомора. Ермаксот е на нога. Касиона склопът БМВ на асфалтодрола. Не сте близко, защо не сте ни до пола. Хаслам преко ноги, се ви пропагял вода. Пази на колко сбориш, се стига до мене. Времето ми е пари, я за вас немам време. Секат гледав за другите и заборавив на себе. И видов дека секой от вас само ке земе. И ги оставив да сбора. Седно ми видов любомора. Во очите ви видов злоба. Се заколна во успех и кон тоа уште одам гейн. Ермаксот е на нога. Касиона склопот БМВ на асфалтодрол. Остай ги да збора. Нивки јаде любомора. Ермакс на нога. Касиона склопот БМВ на асфалтодрол. Пушти мека збора. Бързи ко БМВ, Църник с 5, прайват джет, ми е сканко ке, Бунгас, Ермакс, от десна ролам серво. Лева ръка, това представо, ви с поглед до небо. Я не знам да замарам, отмарам очи коразу на Панама, я не сум фин, я сум бараба, тука сум до край, нема арабат, идам до край и нема стоп. Я сум куче, не сноп, на слобод е Касио клоп, Ауди БМВ има. Я знам, спорите за мене, но за вас стварно немам време. Сметим ко X-Men, само знай чекаме да кикснеш. Дай, ударам ко хитмен, Урбан Рекордс, вайб. Ермаксот е на нога. Касиона склопот БМВ на асфалтодрол. Остай ги да збора. Нивки јаде любомора. Ермакс на нога. Касиона склопот БМВ на асфалтодрол. Пушти мека сбора. Нивки јаде любомора.
Значи ялово го паркирах, сега ще ви покажем само да завъртам камиона на тук. Само да го вратам в рекверц. Ми клюкна рехта, ама се го пати така. Само малко. Значи добро го паркирах. И сега да няма паркинг за камион. Значи да няма паркинг за камиона. Само дек се излеваше. А я тук бе забрех, ще го приеме. Мора сега да найдем паркинг. Се гледаме ако няма паркинг. Найдеме паркинг. Лугия сега да спаркираме само. Малко е проблем, ама няма връзка. Само малко начина сега налево да го завъртам и сега супер. Още малко назад и трябва да има место за другите. Така други. Се гледаме в наредното видео. Чао!